напоително. Ти как го беше сплескал. Нали? Да, и се беше намръщил. Чакам. И... Като абитурентка мога да сваля джама и да... Едно, две, три! Влизи, снимам колата, а не тебе. Тя си мисли, че не я снимам. Аз снимам колата, бе. Колата снимам, бе. Явно има някаква норма, ако снимаш повече от еди колко си време, да. Явно 20 минути или нещо такова.